Писнало ми от този град. Нищо ново не се случва. Не му ли е в това чара? Какъв чар има в еднообразието? Няма какво да те изненада. Неприятно. Както и приятно. Имам усещането, че времето върви, а нищо не се случва. Айде и довършвай и да си ходим. Каза ли на вашите? Казах им веднага след като се чух с теб. И какво стана? Зарадваха се, но веднага започнаха с въпросите и с това да ми наливат вина. Добре, аз наистина не разбирам защо го правят. Когато нашите разбраха, че са ме приели да уча във Виена, бяха страшно горди. Ами, нашите явно не са такива. Мони, не знам. Това ще усложни нещата още повече. Стига глупости. Италия е толкова близо до Австрия. Да, така е. Ще можем да се виждаме. Ще си ходим на гости. Няма да е нужно да се разделяме. Алекс, какво реши? Още нищо. Баща ми казва, че няма да се върна. Че ще умре. А аз няма да съм тук да го погреба. Това е малко крайно. Той все пак е още млад. Но, Алекс, ако останеш тук, това означава да затъваш. Мони, моля те, не е толкова просто. Ти защо му говориш така? Как му говоря? Просто искам да види другата гледна точка. А ти и родителите му го карате да остане тук. Ти също заминаваш. Какво значение има? Пак ще се разделите. Ще заминеш, значи. Все още не знам. Как така не знаеш, Алекс? Събираш си багажа, утре ще се качиш на влака. Кое по-точно не знаеш? Казах ти да ме оставите. Това е решение, което трябва да взема сам. Аз просто си мисля, че ако тръгнеш сега, никога повече няма да се върнеш. Направи го за себе си. Не стой тук заради някой друг. Айде, влакът тебе чака. Тук е моето място.